Темата днес е как да чуем Божия глас. И след Словото ще раздадем лист и химикал на всеки един от вас и ще се помолим, ще утихнем и вярвам, че Бог ще говори във всяко едно сърце. Така че бъдете готови днес да чуете Божия глас. Защото знайте, че Бог не прави разлика между децата си. Не си избира да каже, примерно, ще говоря само на това дете, защото ми е по-симпатично, другите не ги обичам чак толкова и не са ми толкова симпатични. Така че от нас зависи дали ние ще утихнем и ще дадем възможност на Божия глас да влезе в сърцето ни. Защото знаете, че Бог говори всеки ден. Бог ни говори всеки ден. Но това, че не го чуваме, проблема е в нас, не е в Него. Така че вярвам, че днес всеки един ще чуе Божия глас. Как говори Бог? Бог говори чрез Библията, чрез своето Слово. Но ако не четем Словото Му, не прекарваме време в четене, в размишляване, и ако четем Библията като една книга или просто като някаква информация, или също Бог ми каза, че някои четат Библията като сделка. Като сделка, да. Казват, Господи, ето аз сега чета Словото, а сега ти ми дай. Нека да четем Библията така, като че от това зависи живота ни. Защото наистина е така. Библията е наръчника за нашия живот. И в Библията можем да разберем какво Христос е направил за нас. И защо го е направил. Защо Христос пострада? Защото ни обича. И Той така доказа любовта си. И четейки Словото, всеки ден ти се приближаваш повече към Бог и взаимоотношенията ти с Бог стават по-близки. Така, друг начин. Бог говори чрез усещания, чувства и мисли. Случвало ли ви се да трябва, примерно, да пътувате някъде, обаче отвътре усещате, че не трябва да пътувате? Случвало ли ви се? На нас ни се е случвало много пъти. Искаме да отидем някъде, обаче отвътре го усещаме, че не трябва да отидеме. И молим се, и Бог ни казва, не отивайте. Когато имате такова чувство, знайте, че това е от Святия Дух. И Святия Дух иска да ви предпази. И не пренебрегвайте това чувство. Или пък може да усещате, че трябва да направите нещо. Ама отвътре направо напира, че трябва да го направите. Случвало ли ви се? Примерно Бог иска да те употреби за някой човек, да му помогнеш по някакъв начин. И отвътре го усещаш, едно тук такова сено направо ще изскочи, сърцебиене. И Бог ти казва, отиди и помогни на този човек. Но знаете ли, когато Бог ни казва нещо да направим, нещо да помогнем на някой или да дадем нещо, ма това не е от Бог сигурно. И ще питаме по 100 пъти, ама Боже, да хода ли, да дам ли тия пари, да направя ли това по 100 пъти. Сигурен ли си? Да, сигурен ли си? Само Бог каже, не ги дам. Да. И слушвайте се всеки ден в Божия глас. Наистина, Бог говори всеки ден. Така, следващия начин. Бог говори чрез видения, чрез сънища и чрез пророчества. И някой имал ли е съновидения? Много е готино, нали? Да. Чрез видения, чрез пророчества, но също всичко трябва да се изпитва. И когато, да речем, пророчеството или видението не съответства с Библията, значи това не е от Бог. Защото случвало се такива неща. Така, също Бог говори чрез проповеди. Случвало ли ви се да слушате някоя проповед и усещате, че Бог ви говори и ви докосва и си казвате, това е точно за мен. И как идва вярата? Какво пише Словото? Вярата идва
От слушане. Ама какво да слушаш? Азис ли? Да слушаш Божието Слово. Но какво казва? Вярата идва от слушане на Божието Слово. Значи, Божието Слово какво ни дава? Вяра. Ако искаш да имаш вяра, ако вярата ти нещо куца, чети Божието Слово. И така вярата ти ще се усили. Така също, Бог говори чрез творението си. Бог не ни ли говори чрез природата всеки ден? Когато слънцето изгрява, когато видиш слънцето да изгрее, представи си, че Бог ти казва добро утро. Много често, когато пътуваме някъде на дълъг път, и аз винаги разглеждам природата. И си казвам, Господи, какви красиви неща си създал. Небето е толкова прекрасно, облаците са толкова красиви, планините, зеленината, абсолютно всичко, толкова е красиво. И когато пътувате, разглеждайте творението. Вижте какво Бог е създал. Когато пътувате, не си гледайте в телефона. Защото телефона много ни граби и много ни отдалечава от Бог. Хващали ли сте се някога? Просто седно телефона е залепен за вас. Искате да спрете, ама не можете. Айде още малко, айде още малко, айде още малко. И то все повече. Да. Вместо да гледате в телефона, гледайте природата и се наслаждавайте. И знаете ли, случвало ми се, нали, докато пътуваме и разглеждам природата, и Бог започва да ми говори. Започва да ми говори и наистина прекарваш едно прекрасно време с Бог. Или дори да се разходиш някъде, да разхождаш се в парка, гледаш дърветата. Господи, колко красиви неща си създал. И тогава Бог започва да ти говори. Така, как да разпознаем Божия глас? В Йоан 14:26 казва: а утешителят, Святия Дух, когото Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Какво казва? Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Случвало ли ви се в някой момент, попадате в някаква ситуация и си спомняте момент от Библията, когато Исус Христос е бил на земята и какво се е случило, или пък някой стих да ви дойде точно в този момент, в тази ситуация, идва ви някой стих в главата за точния момент. Случвало ли ви се? Ето това е Святия Дух, защото казва, Той ще ви напомни всичко, което съм казал. Святия Дух ни напомня Словото. Святия Дух ни говори стихове в точния момент. И когато Святия Дух говори, не го пренебрегвайте, а се вслушайте. И когато Святия Дух ви даде някой стих, отворете този стих, започнете да четете и размишлявайте. И Бог ще ви даде по-дълбоко разбиране. Йоан 16:13 казва: а когато дойде онзи, Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идните неща. Святия Дух ни напомня както Словото, така ни известява за идните неща, за това, което предстои. Както казахме, ако имате понякога някакво усещане, че не трябва да отидете там, ето това Святия Дух ни предпазва. Седно, приемете го, че ни предпазва от бъдеща ситуация. Нали? Защото казва, ще ви извести за идните неща. И казва, Духът на истината ще ви опътва на всяка истина. Кое е истината? Словото. А Словото е Исус Христос. Нали? Защото какво пише? Словото стана плът.
Така, основни стъпки за разпознаване на Божия глас. Който иска, може да си ги записва. Първото е всекидневно общение. Ако нямаш общение с Бог, ще можеш ли да разпознаеш гласът му? Представете си, говорили сте с един човек 2 пъти, да речем. И минава се време и този човек ви звъни по телефона. Ще познаете ли гласа му? Ще кажеш, кой си ти? Кой се обажда? Нали, той преди 2 месеца се видяхме на 6-та улица. Но ако прекарваш време всеки ден в общение, всеки ден, ето, например, ако детето ти се обади от друг номер непознат, веднага ще го разпознаеш, нали? Веднага ще познаеш, че е твоето дете. Така, трябва да прекарваме време в молитва и в четене на Божието Слово. Докато се молим, Бог ни говори. Докато четем, Бог ни говори. Не може Бог да ни говори, когато сме извън Неговото присъствие. Или когато правим нещо извън духовното. Когато сме в плътското, когато сме в света, когато сме в греха, няма как да чуеш Святия Дух. Защото Святия Дух не присъства в греха. Святия Дух присъства в истината. Защото Той е истината. Така, второ, изучаване на Словото. Трябва да се запознаем толкова добре с Библията, че да различаваме истината от измамата, от лъжата. Прекарвайки време с Словото на Бог, всеки ден, ти вече попиваш и разбираш Бог как говори. И когато дойде дявола и започне да те лъже, ти ще кажеш, дяволе, разпознахте, ти си лъжец. И моя Бог не говори така. Моя Бог казва, че в Неговите рани аз съм изцелена. Така, също, както казах, когато има откровения, видения, трябва да ги проверяваме с Библията. Бог говори ли по този начин? Бог ще ни покаже ли видение по този начин? Знаете ли колко пъти дявола се е опитвал да се направи така, че седно Бог ми говори? Не знам за какво се молихме. Дали да пътуваме някъде. И чувам един глас, обаче този глас е един такъв мазен. И точно така ми говори. Отидете, чадо мое. Ама е така, разбирате ли? И аз веднага викам, дяволе, махай се, разпознахте. Когато чуеш гласът на дявола, не можеш да усещаш мир. Дори да се преправя, нали, смисъл да се опита да ти говори духовно, нали, чадо мое, така, но ти усещаш, че нямаш мир, когато го чуеш този глас. А когато чуеш гласът на Святия Дух, ти усещаш лекота, ти усещаш любов, ти усещаш, че се носиш. Искам да си представите нещо. Христос е толкова всемогъщ, толкова велик, величествен, уникален, не знам дори каква дума да използвам. И в същото време толкова милостив. Той държи абсолютно всичко. Разбирате ли? Абсолютно всичко държи. И има власт да разруши абсолютно всичко. Но Той е дълго търпелив и толкова милостив и толкова ни обича. И нека да не се подиграваме с търпението и с любовта на Бог. Така, четвърто. Водене към Исус. Божия глас винаги насърчава покаяние, води към Исус и носи присъствието на Святия Дух. Както казахме, когато чуем Божия глас, Той носи мир. Ако чуем друг глас, няма да ни носи мир. Така и последно, тишина и размисъл.
Отделяйте време, за да чуете Божия глас, който често е тихо вълнение в духа. За да чуем Божия глас, трябва да бъдем смирени. Защото Той е смирен. Той е мирът. И ако искаш да чуеш мирът, трябва да бъдеш в мир. Не може да бъдеш в хаос и да искаш да чуеш мира. Няма как да стане. Трябва да бъдеш смирен, трябва да отихнеш, за да може да чуеш Божия глас. Може би някои хора се молят така: айде Господи, давай, говори ми, айде, давай, давай, че няма време, говори ми. Ама няма да стане така. Трябва да имаш правилното отношение към Христос. Не може да се подиграваш, не може да се лигавиш. Ти заставаш пред царя на Вселената. Заставаш пред твоя Създател. Трябва да бъдеш с правилното отношение. Ако застанеш пред президента, ще се лигавиш ли? Да видиш цялата му армия и охрана и всичко. Няма да смееш да мигнеш даже. Но когато застанеш пред царя на Вселената, леле, сега тук ще се моля. И почваш да се лигавиш. Нека винаги да имаме правилното отношение към Христос. Нека да не се подиграваме, защото представете си, изпадаме в много трудна ситуация. И заставаме пред Христос и започваме да се молим, ама на колене, ама вече припадаме, сълзи, сополи, всичко. И Бог да започне да се държи така, както ние се държим с Него. Виж сега, в момента не мога, трябва да си проверя Фейсбука, примерно. И ти как ще се почувстваш? Ще ти бъде ли добре Бог да се отнесе към теб така, както ти се отнасяш в някои моменти? Несериозно, лигаво, как да го се израза, непокорно. Нека да бъдем покорни и нека да бъдем смирени. Защото какво казва Словото? Бог на смирените дава благодат. Амин. Така че, ако искаме благодат, нека да бъдем смирени и да бъдем кротки. И ако искаме да чуем Божия глас, трябва да бъдем в мир. Така, сега ще прочетем една история, когато Бог призова Самуил. Знаете ли я тази история? В Първо царе 3 глава. А в ония дни, когато детето Самуил слугуваше Господу, пред Илия слово от Господа беше рядкост и нямаше явно видение. Виждате ли, слово от Господа беше рядкост и нямаше явно видение. Бог не говореше на хората така, както днес говори на нас. Ценно ли е да чуваме гласа на Бог? Ценно ли е да имаме водителство от Бог? Когато изпаднем в трудна ситуация, ако Бог не ни говори, край. 4 стих. Господ повика Самуила и той рече: ето ме. И завтече се при Илия, та рече: ето ме, защо ме повика? Самуил си помисли, че Илия го вика. А той рече: не съм те повикал. Върни се, та си легни. Виждате ли, Самуил беше си легнал, когато Бог го повика. Демек беше в покой. Ако Самуил правеше нещо друго и не беше в покой, нямаше как да чуе гласа на Бог. И той отиде и си легна. А Господ извика още втори път: Самуиле! И Самуил стана, та отиде при Илия и рече: ето ме, защо ме повика? А той отговори: не съм те викал, чадо мое, върни се, та си легни. Самуил не познаваше още Господа и слово от Господа не беше му се откривало. Виждате ли, Самуил не познаваше още Господа,
Ако ти все още не познаваш Бог, няма как да разбереш, че Той те вика. Бог може да те вика всеки ден. Ама ти ако не познаваш гласът му и не разбираш, че това е Той, няма как да отговориш на Неговият вик. Бог може да те призовава в служение. Бог може да те призовава да те употребява, да ти даде дарби. Но ти, ако не разпознаваш гласът му, ти ще го отхвърлиш. Изобщо дори няма да му обърнеш внимание. И Господ повика Самуила още трети път. И той стана, та отиде при Илия и рече: ето ме, защо ме повика? Тогава Илия разбра, че Господ е повикал детето. Виждате ли, Самуил е бил дете. И Бог го призова като дете. Няма значение на каква възраст си. Няма определена възраст в Библията, в която да започне служение. Не е казано, примерно, трябва да направиш пълнолетие и тогава вече да тръгнеш на църква. Още от малък. Колкото си по-малък, толкова по-добре веднага да влезеш в пътя на Бог. Така че, родители, учете децата си в пътя на Бог, колкото и малки да са, на каквато и възраст да са, учете ги в пътя на Бога. Така, затова Илий каза на Самуила: иди, та си легни, и ако те повика, кажи: говори, Господи, защото слугата ти слуша. Чувате ли? Слугата ти слуша. Чува и слуша е различно. Да чуваш е едно. Чуваш и минава от другата страна. Но да слушаш вече е друго. Да приемаш, точно така. И тъй Самуил отиде да си легна на мястото си. Запомнете тази дума, мястото си. И Господ дойде, та застана и извика както по-напред: Самуиле, Самуиле! Тогава Самуил каза: говори, защото слугата ти слуша. Защо ви казах да запомните мястото си? Какво казва? Самуил отиде, та си легна на мястото си. Ако искаш да се приближиш към Бог, определи си едно място вкъщи, на което знаеш, че на това място си само ти и Бог. Не защото Бог може да присъства само на това място, защото ти можеш да присъстваш само на това място. Насърчавам ви, направете го. Определете си вкъщи едно място или в парка, или където и да е. Едно тихо място, което да бъдеш само ти и Бог. Остави телефона, остави телевизора, вземи си Библията, започни да се молиш. Чети и слушай. Не просто чувай, но слушай. Слушай Бог какво ще ти каже. И на това място може да водиш и най-големите си битки. И това място ще те изгради. Защото, знаете ли, ние хората сме хаотични. И понякога ни трябва настройка да знаеме, че тук се случват нещата. Така че определете си място, на което да присъствате вие. Защото Бог присъства навсякъде. Но място, на което да присъствате вие. И така, какво каза Самуил? Говори, защото слугата ти слуша. И тогава Бог започна да говори на Самуил и го издигна в пророк. Не знаеш кой си преди да чуеш Божия глас за себе си. Ако искаш да разбереш кой си и какво е твоето призвание, трябва да чуеш гласът на Бог. Но за да чуеш гласът на Бог, трябва да се настроиш. Да се настроиш на Неговата чистота. Както радиото, ако не е на точната станция, то ще пръщи, нали? Смущение има. Но когато го настроиш, вече тръгва музиката. Нека да се настроим, нека да утихнем и да чуем Божия глас. Хората, които ни гледат онлайн, нека наистина
да намерите място, в което да присъствате вие, защото Христос присъства на всяко място, но определете си място, в което да присъствате вие, четете Библията, молете се и чуйте Божия глас. Амин!